다른 그런 근데 있었죠? 믿다 대박 가르드 스파르톤 아우디토리 브레이커 에 옷 76 2 도 76 6 и тварял что каради спарту ти вот тейчи а я кое на кому эль а кому элементарен а не его что не его мине тогава то уж ты ли хардас там мой десепшн да а на мне хардаса не гол да то что фонды плохой. О, 6400! Let's go! И все, и все, треба докатить, чтобы все это было. Да, прямо все, видел. Има ли как да не мютнеш гласовете, защото звучат тъпо на клип? Не, не звучи. Спокойно. Че, искам да смета колко опит имам с игра. 2383 484 О, сега ще говоря кринч неща, аз няма да гледам клипа, просто ще го лайкна. Мразя си гласа, човек. Отвратителен, нещастен и противен. Нещастен, баш не го. Всеки, никой не си харесва гласовете в клиповете. Добре, сега опитите от нормалното ниво. Сега на аудиторията имам 5288 опита. Ох, майко.